Зло е зло. Помните ли, преди 5 години точно на тази дата копелетата мръсни затвориха целия свят? Медицинският терор, терорът над всеки един от вас започна. Мачкаха ни, караха ни да слагаме наморници, не ни пускаха никъде, не можеше да влизаме в фитнес залата, в бара. Смачкаха ви, отнеха ви всичките права. Терорът на права и ви накараха да се вакцинирате, за да измрат всичките ви близки. Вкарваха ги в метални ковчези, не можаха да ги изпратите в гробищата. Отиваха в болниците, режеха ги на парчета, продаваха им частите и ги обявяваха, че са болни от неизвестна болест. Помнете този ден, в който беше началото на новия световен ред и страшния терор срещу всеки един от вас. Не се примирявайте, битката продължава. Добре, че беше Путин да спре пандемията, защото щеха да ни набоцкат и да ни смачкат всички до един. И сега Доналд Тръмп, велики от друга страна, им бърка дълбоко на дълбоката държава в блатото на тези мижитурки. Не спете, не яще и не пийте, а се гответе.